Пичо, обичам ви. Радвам се, че баба ми е добре. Радвам се, че не се оказа нищо, защото не знам колко от вас знаят кое е биопсия, обаче е serious shit и обикновено като ти правят биопсия се намират гадни работи. Затова, пичове, аз много се радвам и съм щастлив и не се чувствам депресиран и ви обичам и... Йей! Копъл откачам. Не търве съм. Така, какво ще правим сега? Какво ще гледаме? Колко е богат Емил Конрад? That's fucking life! Колко е богат Емил Конрад? Искрено и силно се надявам да влизам в кадър. Не. След като искрено си... Надявам се наистина да кажа колко е богат. Искрено се надявам да влизам в кадър, не влизам в кадър. Супер. Сега искам да съм малко по-в кадър, малко нагоре. Мисля, че най-сетне стана! Yes. Тези неща, които виждате тук, са най-търсените неща за мен в Google от някого, от вас, от хора в интернет. Ще отговоря на всяко едно от тях. Има ли Емил Конрад гаджа? А ето тук може да видите нагледен пример. Има си приятел. Пример. Аз съм лепенката във връзката и се опитвам да се задържа възможно най-дълго. Не се получава. Не. Никога не съм имал, Майя. Казах ви, има си приятел. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Има ли Емил Конрад? Куче, отговор е същия като с гадж. Но поне някога съм имал куче. Имах едно хъски. Там беше сложно с хъскито в къщата. Него го подарих на един от братовчерите на Крис. Кристиан Танев. До тем беше на разлина. Много е то. Не от това, че навън праза. След това имах едно друго куче. Защо не лежиш? Имам хъскито и нямам жичи. This is how life's going right now. Живи, нямам идея. Това видео беше в книга. И висок на. Колко? Печели. Печеля достатъчно. Печеля. Булшит. Аз съм дошъл тук за цифри, не да ми правиш 20 минути видео да фанеш рекламите, бате. Hoes never change, boys! Реагираме на колагин. Аз ще реагирам на Чоко на това как той реагира. Е, това е. Добре! За добре! Така е! Какво става, хора? Здравейте, аз съм Чоко, това е Стефчо. Здрасти. И ми е супер приятно да ви приветствам. Сега в момента реагирам на реакцията на реакцията, защото в GTA San Andreas умрях в мисия. След 30 минути подготовка и откачих, човек. И 5 часа GTA went to shit. Втория ми е клип на този канал, хора. Първият е беше с Изабел миналата неделя. С Изабел. Значи, ако имате приятелка, която се казва Изабел, не й вярвайте. Никога не й вярвайте. Ако приятелката ви се казва Изабел. Just saying. Тук може да го видите. Ако искате някой може след това да реактне на това как аз реактвам на реакцията на... Боги, бате. Ето тук може да го видите и долу в описанието има линк. Чак, какво? Кво? С Изабел миналата неделя. Ето тук може да го видите. Всъщност, ето тук може да го видите и долу в описанието има линк, който не е гледал клипа с Изи, да отиде да го види. Ето тук може да го видите. Всъщност, ето тук може да го видите и... Окей! Видяхме го! А долу... Копале, той долу го няма! Бате, той е написал есе!
Чакай, той дълго няма! И долу в описанието има линк, който не е гледал клипа с Изи, да отиде да го види и да се върне тук. Хора, в този канал ще качвам всяка седмица по един път, в неделя, в 4... Между другото, 100% цяла седмица едитва клипа, за да мога да качи тук. Всяка неделя в 4 часа ще пускам клип тук. Днеска видео, което ще направим доста интересно, ще реагираме хора на кадри. Ще реагираме на реакцията... Не, това е много интересно, хора. Хора, разбрахте ли ме? Чухте ли ме хора? Дълги никс хора? Чухте ли ме хора? Ще реагираме хора на хора. Хора? Хора? Има ли в чата хора? Има ли хора? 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 Няма хора. Хора? А, така. Браво. Кадри от... Не е интересен. Здравейте, пичи, здравейте, добре, шли, аз съм през... Копеле! Абе, момче, 2018-та сме, бе! Обаче става интересно. Я, клипове на вената. Футър съм училище и нещо ми се прави. Няма да си лягам още. Първо ще се измия, защото газът мириш. Вергилиус? Е, сега ще го... Чакай. Кво? Ко, коре? А сега го има. Чакай. Кво? Ко? Какво? Чакай, кво? Газан мириш. Тъй. Тут. Газан мириш. Тато. Газан мириш. Тъй. Тут. Туру. Туру. Не знам ли ще го казвам. Всеки път, като сам и я... Ай, бай. Това ми беше къпене. Това е. Утре съм на училище, писна ми стои училище. Не. Ай. Училище, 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 училище. Нямам нищо чест. Благодаря, нямам нищо чест. Ще отида да взема моята приятелка. Училище, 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 училище. Ехо! Кой е? Аз? О! Здравей! Здрасти! Да ходим на училище? Как си? Хей! Да ходим на училище? Да закусим. Добре, просто ще закусим. Мате, естествено, че закусите. То така ли се яде торта, ма? О, боже мой. Come on, man! Така ли се яде торта? Тортата не се яде? Върте, това е булшит. Noob Cleaver Idiot. Noob Cleaver. Колко луда, така, ужас драма, така, бабера, бюджет, така, пусни Белмонте първа класа, чакай малко, чакай малко. Не, няма да е това. Колко пари печелят пакта, чакай малко.
как да правим пари от YouTube. Аз за пакта, чакай малко. Bobby Div, края на пакта, полуделия Wither. Как влогърите печелят пари от клипове? Добре, как се правят пари, как да печелим пари? Пусни бел първа... Не, не искам песен, мен. Сделка или не, 400 000 долара, аз съм спартанец. Истински туториал, я да видя. How to be... Fuck off, man, това е моя клип. Как се правят пари? Интервю с известни ютубъри. Оооо, братле! Мистер Джакпота Копале! Пешо! Поставам, мама! Его е! Monster Energy Supercross! Здравейте, приятели, аз съм Мистер Джакпота! Копале, това е бати кринч! Значи, на мен това колело ми беше дадено от един приятел, той е полицай. Това колело, то не е мое. Мен не му бърха дори да го загубя, аз няма да загубя нищо. Обаче на мен колелото ми трябва, защото аз заминавам много важни срещи делове и отивам да ги извърша. Така, защото искам, ако има тук Bike and Drive, това какво дойде, искам да взема едно колело, да го наема, да отида да си изкарам и да почна пак да си карам, че да си изкарам и пак да си карам колелото. Разбираш ли? Защото аз заминавам за Балкана, брат. Ба, това надрусан на свиня. Дебил на моята мишка. Оф, на моята клавиатура. Бежична. Тук има копчета за мултипедията. Ецъка. А брат ми каза, този не е го съсипал. Holy shit! Holy fuck! Заповядай, поздрави от Бургас! What the... Аз не мога пусна това на стрим, защото има брат в смисъл. What the fuck? Климатик. Извинявам се. Не мога да го пусна. Е, сега ще го пусна. А, тук да хуя педа. Я да видя дали мога да го пусна. Моля да го пусна. А. А, да, така. А, така. А, така. Супер, Слави, благодаря ти за хоста, мен. The fuck? Holy shit, благодаря ти за... Damn! Вау! Вау! С бели такива са отдолу. Сега не ми са вади копчето. Ем тук... Вижте...
Здравей, Боби. Сун. Не е много шумно. Кво става, бе, бат? Анно калтира клима. Jesus fucking Christ. Това сериозно ли е, мен? Чакай, ние не мога да продължиме да... Чакай, как... What the... Holy fuck! Бат, той е могъщ. Благодаря ти за донейшена. Това е... Това е грозно, врато. Мисля, това е insane. Той е invincible. Това е invincible. Между другото, искам само да отбележа, че ги гледаме тия простоти поради проста причина, че който е бил и гледа последната мисия на GTA, аз повече не искам да имам нищо общо с тази игра. Не бе, ще я довърша, ама много-много се напрегнах, пичове. Ще бъде свързан с храна. Чакай, чакай малко. Знам точно какво да направя. О, да. О, да. О, да. Дами и господа, вие не знаете какво се случва по света. Сега аз ще ви кажа какво се случва по света. Бате, бате, бате. Бате, бате, бате. Пуснали сме CNN и сме граждани на света. Тъй като българските медии избират една или две световни новини, които обикновено са някакви незначителни за някакви астероиди, такива неща, които не ни интересуват много, а важните новини в света остават зад завесата. Зад? Ха! Завесата! Тинг! I found the word! На английския език, който не се говори от българите. Не се говори! Не се говори! Пуснах си CNN, пуснал си CNN, мисли, че е наследник на Джордж Сорос, бата. Така става горе, да. Сега ще ви преведа какво казват в CNN. Така. Русия категорично отказва, че използвала ядрен... It was at this moment Jackson knew. He skipped a lot. He skipped a whole lot of English lessons, bro. Копеле! Копеле! Ядрена атака. Копале, та не мълчите. Русия, Америка и Русия обвиняват взаимно себе си за нарушаване на ядрените, или в случая може да се каже и антиядрените договорки. Jesus Christ. Съединените щати, Русия се обвиняват една друга. Ма чакай малко, то е едно и също. Чакай малко. Та малумна ли си измисля новини? Братле, става тежко noob news. Чакай малко, чакай. What the fuck? В използването не, на... Не ползвайте линкове. Не ползвайте линкове. Chill the fuck out. Ядрена атака. Да. Това е момента. Друго, което ще пише след малко. Здравейте, ако някой ме види от Америка. Ставе! Американците, знаете ли какво ще ми каже? Ставе! Ще ви го преведа направо. Ти добре ли си? Как можеш да си губиш времето в това българско пространство? Там няма никой. Защо си губиш времето? Като може да те гледат милиони? Защо си губиш времето в българ... Кога ще има лоу? В неделя имам рейд.
просто пространство. И аз какво да кажа? Ами, защото те искат да ме гледат, те ме обичат, аз обичам да им правя клипове и няма толкова лесно да се откажа от тях. Но, наистина, много е трудно да се... да отидеш на американския пазар. А, какъв пазар имам предвид? Така е. Разбрахме те. Шоу пазар. Тоест... много е трудно, защото конкуренцията е много голяма. Те говорят native English. Вау! Ние говориме Bulgarian English. Разбира се, има хора, които в каналите си говорят на... Минус от това съм нашия гледания, защото си направил поверително някои от клиповете. На какво влизам? Арабско-английски диалект, който не се разбира изобщо. Ама изобщо! Обаче все пак нейтив английски си остава най-добрия. Нейтив българския си остава най-добрия. You can, както викаш учителката ми по математика. Знаете ли какво казваш учителката ми по математика? Която беше завършила Масачузетския университет! И докато го казваш, всеки път плюеш. Или всъщност това го казваше господина ми по-немски. Блъскаш по масата, не мога да блъсна, защото нали, ще се бълбока. This fact! Горе-долу така. Та, нейтив английския е най-добри английски. This is a fact! Дига главата нагоре и блъска. Не мога блъсна, защото... И конкуренцията там е много по-голяма. Аз, за да кажа нещо на английски, аз първо трябва да го... да го напиша. После трябва да го прочита правилно. За да може да звучи като native English. Тя сама не си верва, копала. Но... Сега за... за тези, които не знаят какво е native English, това е... Записвайте. Химикалки. Не знам ли имаме дума в българския ни. Имаме дума. Майчин език. За това... чист англи. Чакайте малко да извада тетрадката. Чакайте малко да я намеря. Да намеря тетрадката. Чакайте. Вадиме тетрадката. Извадете си тетрадката. А, така. Извадих я. Английски. Не чист. Национален английски. Така. Damn! Удряте като шибан сифилис, братле. Да се каже, защото ние явно нямаме такава дума за ней. Майчин! Тя покопа да е българист. Майчин, мама ти мръсна. Майчин език. Тук е българист. Малумно. Нейтив. Все едно... да. Нейтив инглиш. Е това. Копале, тя току-що напри джъмп кът. Бро, I'm sorry. Да, точно така. Местен английски... Тя току-що отворила дебелия речник. Местен. Майчин, бе, майчин. Е буквалният превод на native English. Само че тук, както казах, ние имаме North American English, British English, Australian English. Имаме много видове. Имаме South African English. Salt ли? И така нататък.
това са много видове диалекти, които са... Знам, че има, ама няма да го... Щатите и къде... А, в Щатите? Или не. Сега не коментирам... Вивон Зулур. Вивон Зулур. Вивон. Вивон. Вивон Зулур. Англичаните, т.е. British English, те са си Native British English. А, те са си Native British English. Ма Native на към какво бе, на какво бе, на... Ви, вон... Jesus fuck. Простотията ми се отдава най-добре. Който си е специално в... А тя си е записала. В Англия. Там... Естествено, също имаме много блогъри, които... Блогъри? Са на... Тигрова екзест, стоп творкинг. Са в YouTube сцената и тях също ги гледат американци. Обаче в английски винаги има разлика. YouTube е световна маркетингова сцена. Колко грешки има в това? Между US English и British English. Здравей, Неон. Утре? Така че сега това... Тоест, след един час имаме имен ден, въртле. Който аз ви говоря, вие няма да го разберете, но... А ние няма го разбереме, бате. Леле, като фана едно дърво. И като фана резачката от Сан Андреаса. И като направят... И накрая, бате, е така, ръчичките отстрани. Погледнете очите. Това са очите на един тиранин. Ти видя, въжеш ли, бе? Нищо. Както казах, много по-трудно е в света да се популяризираш в YouTube. Много е важно да знаеш английски. Дори и не нейтив. Много е важно, защото ние вече, наше село, става голямо наше село в целия свят. 9000 IQ. Тоест, наше село вече в целия свят. Не е само в България. Сега тези, които говорят само български, за тях пространството в интернет е ограничено. Вау! Weaponized syphilis on YouTube. Аз мога да чета книги на английски и разбирам 70% от това, което чета на английски, както казвам. За мен това е голям плюс. Знаете ли всъщност тя от какво страда? Тя от ония тъпи прости селянки, които говорят бавно с надеждата, че като говорят бавно и отчетливо, няма да се разбере колко прости селянки са. Не се дали ме награждаме и селянки, граждани и селяни, обаче мацката и личи, че е проста тъпа селянка. И когато си проста тъпа селянка, ако искаш мога да те пусна на 0.25 speed и пак ще си проста тъпа селянка. Само на умните хора, когато говорят бавно, човека, който седи от срещу тях, всъщност разбира, че те са умни. Защото тя липсва това, което, нали, се опитва да емулира. А именно, че има мозък. Освен да се върти на пилона, това животно... Принципно много рядко влизам вече в такива... Чисто хейт. Това е beyond. В смисъл, тази жена е отговорна за това, че някой път имате недостиг на кислород. Тази жена най-вероятно някой ден ще създаде поколение. А какво поколение може да създаде тая жена? След 200 години знаете ли какво ще има? Ще има 50 малки тигърчета аутисти. Това е. 200 години. Ще има разклонения по дървото. Това нещо трябва да се спре. Защото тази жена ще измучи кислорода. А след 1000 години от тая анедомръсана ще излезнат сигурно 2000 човека от нейния... Знаете ли колко въглероден диоксид треди турат емисии? Да не мога да ражда. Тото, както казах, аз мога да се
популяризирам на международната YouTube сцена. И аз мога да се популяризирам на международната YouTube сцена, затова вие сте длъжни да ми донейтвате. Защото иначе ще ви напусна. Но, както казах, има голяма, огромна конкуренция. Това са хора, с които имат 1000 клипа в YouTube. Имам 800. 1000 клипа, те са работили години, за да имат тази... 2 години, бате. По 3 Clash Royale на ден. Don't you worry. Тази маркетингова мрежа, защото в YouTube това е бизнес. Това е абсолютен бизнес. Да лапаш пишки е бизнес. Като, както казах, ако в България имаме 350 000 души, които са в българското интернет пространство, в света... 350 000. Okay. Тази цифра е неограничена. Ограничена е всъщност от цялото население на Земята. Изключваме Африка, които нямат интернет. И да, най-големият канал в света в момента в YouTube е на индийски гражданин от Индия. Реши меба майката, вие знаете ли колко пари правят тия, бе? Копаре, това са 2 милиарда гледания. Тия на месец под 5 милиона не падат. Бате, тия като им пуснат рекла... Holy mother of sweet Jesus, Mary! Yes, yes. Suck my dick! Suck my dick tonight! Знам, че съм разказвал, между другото, много пъти тази история. Искате ли да ви разкажа отново? Една история за момента, в който един лол играч, човек, който правеше лол контент, продължим да гледаме видеа, човек, който правеше лол контент, реши да направи много пари и да спре с лола. Така. Това е един човек, който жена му го напуска и той правеше ето тези видеа, Taro Lol Guides казва, пичагата. T-A-R-O-U, в смисъл Taro Lol Guides, при което реши да спре и да се занимава с YouTube и с всякакви такива неща, при което то спичага. Вече не знам всъщност колко, нали, как му вървят гледанията и въобще дали успява да прави нещо и как го прави. Но искам да ви покажа едно success story за един човек, който има 80 000 subscribera. 80 000 subscribera на своя канал. Спря, жена му го напусна или там какво стана и ето сега ще ви го покажа. Така. Както може да видите, това е Taro Lol Guides, при което този правеше гайдове. Той е един от любимите ми лол ютубъри принципно. Беше преди, последния му клип е 2015 година. При което той прави канал на дъщеря си Хейли и негов личен канал. Неговия личен канал има от 2015 до сега, има 1200 съба и... ...267 гледания. А каналът на дъщеря му има 1,4 милиона съба. И да. Този пичага беше един от хората, които се усетиха как се шифтна
YouTube сцената и как канали, нали, все повече родители оставят децата си да гледат YouTube видеа. И всъщност той се възползва. Той не е един от най-големите канали, но да, може да видите. Това се нарича AFK Farming, boys. How to use your kids for bait. Yep. Това е каналът на дъщеря му. Не казвам, че... Нали, трябва да си изключително безскрупулен, но Ryan Toys Review, знам го, да. Но аз мога да ви гарантирам, че ако имам малко дете, което да ми е близко, и примерно съм младо семейство, ако това нещо го направите и може да говорите нормален хубав английски, може да станете милионери. Гарантирам го. Това са едни от най-гледаните видеа изобщо в света, а и такива канали. Поради проста причина е, че света затъпява и все повече оставяме аналоговите забавления. Например, да играем с купчета, аз примерно съм се играл с купчета и всякакви такива неща. В момента хората вече пускат това на децата си. И всъщност, когато едно детенце не може да има някаква играчка, и това ми се случи в болницата, която ходех, имах кожен проблем, отидох до... Спокойно, но цифилис. Имаше една майка, която беше пуснала ето този канал. Само секунда, оставяме тигъра да си почива. Е, сега ще ви пусна един рандъм канал. Рандъм канал. Детски песнички БГ. Пишеш детски песнички БГ и... Това пускат майките на децата си. I fucking shit you not. Така Ал-Кайда контролират своите членове в България. И сега малко по-бързо. Аллах Акбар, Аллах Акбар, Аллах Акбар, Аллах Акбар. Бломб дем оу. Аллах Акбар, Аллах Акбар. Аллах Акбар, Аллах Акбар, Аллах Акбар. Аллах Акбар, Аллах Акбар. Изи бат. Разбираш ли ме? В смисъл, това са скритите послания в детските песнички в България, копа. И накрая, като стане време, бата, на 15-та минута, избухва копа и си тръгва, бата. Всичко приключва. Та. Надявам се всички тук да ме разбирате какво имам предвид. Има много стари детски песнички, които майките ни и бабите ни са ни пели. Ако сега сте малки, може би... В смисъл, на всеки са му пели песнички. Но тези канали... Не знам какво да кажа. В смисъл, не знам какво да кажа. Не знам какво да кажа. И всъщност, когато детенцето не мога да му купиш нещо или го искаш зомбирано, му пускаш е това. Ето това правят YouTube парите, boys. Ето това правят YouTube парите. That's YouTube money right there. Hell yeah, brother. Hell yeah. Yup. It's thick. Копале. Just saying. Just fucking saying. 58k. Не го гледай това 58k, но под 25-30 хиляди пичагата не пада. Защото, сега ще ви кажа защо. Защо според вас монетизацията на тия канали е толкова висока? Аз ви говоря... отговорете ми на този въпрос. Ако някой не се сети, естествено ще го кажа. Защо според вас монетизацията е толкова висока на тия канали? Защото сега ще ви отворя на едно нещо и искам всичките да напишете 200 IQ. Стойте малко. Първо е user-friendly. И второ... Когато пуснеш на детето си клипа и го заебеш, докато чукаш доведения си мъж, детето ти обикновено е малко и не може да скипне шибаната реклама. Just saying! Гениално е, но е така. Точно така е. Вярвате ли? Има ли логика за вас? В смисъл, точно така е. В смисъл, те не могат да скипнат рекламата. Човек, те не могат да скипнат рекламата. Това са free money, cash money, копале. Ти мога да блъскаш 10 000 реклами. Who the fuck cares? Сеш се? Защото майка му, ако е отговорна майка, първо няма го остави на таблета,
Ама тя го оставила на таблета, защото е безотговорна курва. И ти като е безотговорна курва, детето при първите 10 реклами ще приплаче. Накрая ще му пуснат рекламата за Battle for Azeroth. Join the fight! Ще изкрещи по-силно майка му. Ще го олигави. В смисъл ще отиде да изключи. Ама тя не му изключва всяка. Нали? Щото ако изключва всяка реклама, ти ще се занимаваш с детето си. А идеята на тия неща е да заебеш детето си. Все много няма. Тоест той свършва в тебе и детето ти не съществува. 2000 IQ, бро. Адблокър. Адблокър на таблета на 3 годишния Сами. От Уест Йоркшир. Mm-hmm. Успех. Инстаграма на дъщеря му. Всъщност, никой не я последва, защото никой не го е бе за малкото дете. Въпросът е, че сърч енджина на YouTube не прощава. Са разбрахте ли как работят тия канали? Това е скамбейт. Никой не го е бе кой е зад канала. Канала се казва Хейли. Турила лика на дъщеря си, боли ме хуя. Син дъщеря, има 300 камбуджанчета, бате, чакаш ти осиновяване. Боли ме фара. А идея е две деца, братле. Better views than ever. Holy shit, ако дъщеря ти живее в такава къща. Oh my fucking god. Амин. Все пак децата са ти бизнес. Аз ви казах. Thank me later. Как да се предпазим от демонетизация? Три деца копале. Светата Тройца. 8 месеца? 5 години? И 7 години. Мир вам. Машина за пари, бат. Само искам да кажа нещо. Искам да сте тихи в чата. Няма значение колко 9 годишните гледат. Важното е да не скипват рекламите. Amen, brothers. 9 годишните не знаят какво са реклами. Не знаят какво е ревеню. Amen, brothers. Аз не отивам да гледам съдби... А, не, отивам да гледам съдбите на Пресли. Найс. Ще го видя, Бояна. Секунда. Яйкърс. Хейтери, мръсни. Мръсни хейтери. За вас говорят, чат. Ще си останат едни мръсни хейтери, нищо друго. За вас говорят, чат. Разбирате ли? Които само плямпат и няма друга работа. Чухте ли я? Това съм аз. И се смея, когато видя огледалото сутрин. По цял ден плямпат във Фейсбук пространството. И няма... Това сте вие, чат. Няма друго, какво да правя. С резидио сперма в устата. Няма проблеми, правете ми пиар. Чухте ли? Няма проблеми. Аз пиар в българското пространство, на мен не ми трябва. Amen, brother! Пиар не ми трябва на мен в българското пространство. Amen, brother! Сещате ли се? Amen, brother! Добър вечер! Вие знаете ли... И... Колко пъти съм го казвала това? Е, сега ще го видя, Боя. Колко време отнема на една жена да си направи лака на ръцете и на краката? Няма да ми се караш, мръсно живота. Holy shit, тя си показа краката. I am fucking banned for good. I am banned. I am fucking banned. Food porn. Easy. Oh boy. Знаете ли колко време отнема това?
как да се гримирам, как да се червирам, как... Би, ти се червираш, като изглеждаш като мумията от... Мумията се завръща. Да направя перфектно, как да изглеждам перфектно. Не мога да изглеждаш перфектно, като си се родила грозна. Няма как. Живееш с това, което имаш. Когато ми трябват 5 часа за това нещо. Ако ти трябват 5 часа, моите момиче, кога ще ми изготвиш мусаката? Два часа минимум! Да си направя лака 2 часа минимум! Ама не ми вика... Минимум! Разбирате ли какво знам? Фак! Jesus Christ! Та иска да ме бамне! Това е време, време! Аз го нямам! Нямам това време! Освен това, днес съм много щастлива! Ей, защото ме отровиха живак! Защото... Мен ме харесват американци и... Твоето остав божиите уши, моето момиче. Истински, чистокръвни американци. Вече... Чистокръвни Try Hard 7 книгоиздатели. Вече имам 17 американци в моята страница. Вие няма, чакате, че си прецакам лака. Не ми се карай, бе. Вие няма да намерите тази страница. И аз няма да ви я покажа. А някой може ли да намери тази страница? Защото... Защото тя е за, само за чужденци. Тя е... За да може да си продава прашлясалите вагинален отвор за повече пари. Само за американци, които да харесват моята страница. Аз искам, тъй като само в един щат в щатите има повече хора, отколкото в цялата държава! Па не вика има мама ти, деба! Нашата. Има... Какъв щат, ма? То в Нью-Йорк има 3 пъти повече хора, отколкото в София, в България, ма. Я се успокой малко е. В Истанбул има 16 милиона кабриота е. Я се успокой малко е. Колкото 3 наши държави. Само във Фейсбук. А нашите във Фейсбук колко са? 350 хиляди. Чакай, чакай. Хола! Аз имам 3 профила. Не ги искам. Аз искам американците. Те са ме харесали. Имам 17 американци. 17 американци имам аз в моята страница. И съм много щастлива, защото знам, че те ще станат 17 милиона. Вау! Милиона! Милиона! И ще ме гледат в интернет пространството и аз го знам това, защото аз използвам Exe not working. Много невероятни неща. Много умни неща. Не искам да си прецакам лака, обаче не мога да държа този стик. И си го... Ми ще го държиш, защото ако не го държиш, няма пари. Така. Така. Прецаквам. В момента. Защото иначе трябва да изчакам 1 час да ми изсъхне и след това... Бате, аз бих изчакал 1000-летие ти изсъхне. Hi, today I opened my Facebook profile because I have a page there and I saw a message that my picture. Is deleted from Facebook because it is not with the community on Facebook and standard community. I was not surprised because I think Mr. Zuckerberg is not work good again. Because I will ask why and when
I can choose in my page with 26,000 people in my page when I will choose after my publications to be with my publication resignation Zuckerberation now comments or no comments and why they delete my picture. Бате, Дудука не знае нищо на английски, копале. Сталкър. I know for a fact. This is a fact, копале. Дукня. Е, сега ще го отворваме. Видях го, бе. Чакай. Каос. Каос? Сода каустик, hello? Don't you think? I think. And why Facebook delete my picture. My picture. That I show middle finger. Middle finger. Not exactly finger. Not exactly finger. Chicken finger. But I show middle something. Middle something. Ho! To them. To because them. They. Because. Write me bad comments. Е, това са всичките тапаци, дет са 340 item level в EVFR, бате. И лайпват на талук. Некой от чата моли да се познае. Дето седи пулва целият траш на зул. И след това се чуди, шо умрел и шо го кикнали. Заради такива като вас трябва да има IQIO на Raider IO, братчет му. Every day... 90% от хората не разбраха за какво говоря. And I... I'm not with the community at Facebook. I think you have changed your politics. Politics? Я не знаю политика. Facebook. Because I want to choose after my publications to have comments. Maybe I don't want comments. I want to have option. I want to have option. Not have comments. And that's why you will not delete my picture anymore. Because they report the haters. Бате, ако пратиме хората от стрима да и дислайк на страницата, дали ще свалят? Report my picture. But I will show them in another way middle finger. Middle finger? Hello, brother. And I will show middle finger to Facebook again. Goodbye. В живота си човек учи хиляди уроци. Но най-важното е да знаем, че най-големият... Чакай малко. Дар на живота е да даряваш. А той, макар и само на 12... Купаре, what the fuck? Години. Чакай, коцето е бил на 12 през 2017. Окей. Okay. Вече го знае. Вашите аплодисменти за Костадин Дянков! Holy mother of sweet Jesus! Lordy! А бро, damn man. Чагата има го отвътре, обаче е доста фалшив. Има го. I admit, пе. Ама доста фалшив копа. Пе като кастрат коп. Сега са му отрязали ташаците. Надявам се да мутира. No.
Бата, аз съм ревал на сцена. Ами аз знам Коцото какво ще направи. Помнете ми думата, след една година Коцото ще му пре да прави, ще му писне да прави булшит и ще почне да прави албуми с песни, копале. Hell yeah! Това е следващия пок-пок. Човек, аз съм спичал на сцена. О, бро! Изпих първото си кафе, когато бях на 13 или нещо такова и ме изкараха на сцената, копале, аз спекох. Спекох се. Разревах се. Само мен ли ми изглежда като бит? Копале, той е на 12! Копали Google ми лагна. Бате, Google ми лагна. Коци Дянков Overload. Бате, това ми коцето ми изяда ръмта. Сме погазвали величието на... Шит. Гласуваме подходяща за женски песни, да? Да ни е живо. Да ти е живо и здраво името е мен. Жив и здрав. Благодаря ти изключително много за донейшън на мен. Thank you. Благодаря ви, пичува. Благодаря ви изключително много. Thank you, guys. Okay. Ще трябва да апдейтнеме. Next. Next. Ако се чуете какво правя. What? What the fuck? Чакайте малко. Имаме проблем. Нищо не правя. Чакайте малко. Така. Чуваме ли се? Чуваме се. Честити ми ден, Нубе, леки от мен. Благодаря ти изключително много, Ренато. Благодаря ти за донешен на мен.